Продължаваме на спортна вълна, за да си поговорим и да ви дадем полезни съвети как да свалите ненужните килограми, как да спортувате правилно, дори на морето или на плажа. Затова сега ще поканя в студиото спортният треньор Емануил Кетенлиев. Кондиционен треньор. Здравей. Най-вече. Здравей. Благодаря. Заповядай. Видяхме възрастните хора, които спортуват. Значи все пак и те поддържат форма, дори на открито. Не се срамуват да спортуват на открито. Абсолютно. Бяха страхотни, особено втората баба. Жалко, че не ни показа някое упражнение. Да, и на мен ми се искаше да видим. Впрочем, този фитнес на открито е изключително подходящ за възрастни хора. А за деца? Аз предполагам... Не мисля, че става толкова за деца. Някои от уредите само. Но за възрастни хора е прекрасно, защото подобрява кръвообращението им, понеже уредите са с ниско съпротивление. Тоест ползват се само за раздвижване. Като заговорихме в началото на разговора за възрастните, как възрастните да спортуват вкъщи? Не навсякъде има такива уреди, дори в малките градове, може би няма, но пък как да спортуват вкъщи? Колко често? Надявам се да има възрастни хора условно, над 50-60 годишни ли говорим? Над 60 според мен. Над 60. Тази баба каза, че е много възрастна. Абсолютно. Изглеждаха страхотно. Поздравления и за двете баби. Възрастните хора просто трябва да се движат всеки ден. В никакъв случай не трябва да се обездвижват. Разходките са изключително важно е за кръвообращението им. Така по-бавно ще дегенерират техните тъкани, т.е. по-бавно ще остаряват. Виждали сме хора в парка възрастни, които тичат. Крие ли рискове бягането в парка за по-възрастните хора? Или всеки сам трябва да прецени? Това трябва да се прецени от кардиолог. Не мисля, че е уместно аз да казвам такова нещо. Добре, да започнем сега за подготовката за лятото. Всички започват да спортуват, може би седмица преди да отидат на море. До каква степен има добри резултати това нещо? От кога трябва да започнем да се подготвиме, за да се съблечем по-бански и да изглеждаме добре? Вие може да се съблечем, дали ще изглеждаме добре, не се знае. Ако сега започнат хората да спортуват, до година ще изглеждат добре за лятото. Значи ефектът е никакъв. Да сега ще откажем хората има. Да Почнете от сега, за да може до година да изглеждате добре. Освен това, мисля, че водещо трябва да бъде здравето им, не толкова външния вид. Но да, добре е за самочувствието на всеки човек да изглежда добре. Все пак хората, които се движат постоянно, могат да направят така един по-бърз, по-рязък цикъл на тренировки, в който да започнат да изглеждат още по-добре, точно преди лятото. Така че 2-3 седмици им стигат. Казват, че по-трудно се свалят 1-2 кг, отколкото да речем 5 до 10 кг. Така ли е? И за хората, които искат да свалят тези 1-2 кг, какво трябва да правят? Каква е програмата, която Разбирам те. Вероятно става въпрос за хората, които са достигнали оптимума си тегло или дълго време задържат едни и същи килограми. Или хора като теб, или малко по-пълни всъщност. Ти си много слаба. Аз се опитвам да кача, не да сваля. Абсолютно. При такива хора е трудно да се свали тегло, защото вероятно това е здравословното за тях тегло. Или пък дълго време са адаптирани към определеното тегло. Докато ако човек е напълнял до толкова, че това е крайно неестествено за тялото му, той ще отслабва по-бързо. И в крайна сметка е важно енергоприема спрямо енергоразхода Много млади хора посещават, и е хубаво, посещават фитнес залите, вече се допитват и до вас, фитнес инструкторите, за съвети и за програма, по която да тренират. Какви са грешките, най-честите грешки, които правят младите момчета и момичета, които посещават фитнес? Прибързват, според мен, пренатоварват се. Много си права. Особено при момчетата много се претоварват наистина, рязко, без да са тренирали. Но въпреки това, въпреки че не е най-често срещания проблем, трябва да кажа, че всъщност чак ме боли. Най-големият проблем са стероидите. Така че просто молба към всички, не толкова към самите деца, към всички фитнес инструктори, треньори и така нататък. Не препоръчвайте стероиди и хранителни добавки дори в големи количества, без да имате медицински познания. Как влияят? Какви са отрицателните? В зависимост от стероида. Значи, стероидите, които са на база на тестостерон,
Получават се най-често проблеми с половата система, свръхагресия и така нататък. Вредят на черния дроб и на бъбреците, както и на стомашната черевна флора. Така че всеки един стероид по различен начин вреди на определена жлеза, тъй като това са изкуствени хормони. Казвал си ми, че много момичета, всички го знаем, прибягват първо до диети, които са драстични, тренират във фитнеса с надежда да отслабнат, обаче и те прибягват до различни медикаменти. Абсолютно. И разкажи ми за един драстичен случай. Пият хапчета за щитовидната жлеза, за да отслабнат. Пият определени хапчета, няма да ги назоваваме. И това са ученички. Ученички, да. Има смъртни случаи, доколкото Има знам. смъртни случаи, разбира се. Нормално е. В цял свят е така. Това е Какво да кажем на младите момичета, които искат да изглеждат добре, искат бързо да свалят килограми, но трябва да го направят здравословно? Кажи им как влияят тези неща, които са неправилни. Да, първо всички млади хора трябва да разберат, че за да получиш нещо, трябва да се потрудиш. Не можеш да очакваш с минимум усилия да получаваш огромни ефекти. Вече когато главата им така оздравее, ще разберат, че просто трябва да са систематични. Да тренират, да се движат по-скоро и да се хранят целесъобразно. Винаги могат да намерят информация, ако желаят, как да се хранят здравословно, как да не прекаляват с обилно хранене на моменти, да не гладуват, да ядат често по-малко. Това са млади организми, трябва да се хранят по 5 пъти на ден, през 3 часа. С какво да се хранят преди фитнес? Ти препоръчваш да хапнем нещо преди да влезем в залата? На теб да, на мен не да. на всеки. На слабите момичета. Ето сега, за слабите момичета, които искат да качат 1-2 кг, какво да хапнат преди да влязат в залата и обратното. Да, разбирам. Предтренировъчното хранене е абсолютно различно според целта на един човек. За слаба дама като теб, а и за мъж, който иска да качи килограми и мускулна маса, е изключително важно да снабди тялото си с бързи въглехидрати и с протеини, аминокиселини преди тренировка и веднага след тренировка. Тоест, на теб бих препоръчал 1 час преди или 45 минути преди тренировката да изядеш поне един банан, може с лъжица мед. И вече при голям човек може да приеме аминокиселини, нали, които са обаче чисти и така. Нищо, че е синтетична храна. Говорим за човек и желаящ резултат. След тренировка трябва да отново максимално бързо да приемеш банан и мед и отново аминокиселините. При по-пълните не могат да бъдат гладни по простата причина, че някои имат проблеми с кръвното налягане или са много обездвижени и им е трудно да издържат. Така че варианта да са гладни е да тренират рано сутрин на гладно и след като потренират, да останат още 1 час гладни, за да изгорят максимум енергия, максимум калории и то за сметка на мазнините най-вече. Преди малко зрителите видяха кадри на различни спортисти и хора, които спортуват. Имаше кадри с лостове, имаше и едно специфично упражнение, което стяга цялото тяло – планк. За хората, които не знаят какво е планк и как всъщност стяга. Ако го правим всеки ден, ще има ли ефект или не е чак толкова? Абсолютно ефективно и много важно упражнение за Ето, виждаме го в момента. хората. Това е лицев планк. Абсолютно, това е лицев планк. Ти много обичаш тези упражнения. Ето, скачането на въже също е един на въже е страхотно упражнение. Начините. Да. Лицевият планк е изключително важен, тъй като ето дори в момента ние сме седнали, ти вероятно ще престоиш дълго време на този стол, което отслабва седалищната ни мускулатура, поясната мускулатура, корема и така нататък. И без да си извършва кой знае какви натоварвания през живота си като професионален спортист или някакъв черноработник, може да имаш болки в кръст. Най-вече на прешните L4 и L5. Затова е изключително важно да се прави планк. Това е изометрично упражнение. Искаш ли да го покажеш? Пак ще го показвам. Аз съм с рокля и с високи обувки, няма да мога, може би. Да не ни изпадат микрофоните, но много внимателно. И той е различен, да кажем все пак на зрителите. Ще покажем няколко вида планк. Нали? Първият е лицев, както каза Ина. Заставаме на лакът на предмишнична опора, на пръстите на краката си, стягаме корема и стоим. Да. Абсолютно трудно. Стоим, докато усетим... В никакъв случай не трябва да пускате кръста си надолу. Да. Да, това е най-важното. Усетите ли болка в кръста, пускате. Означава, че в момента имате проблем, но това не означава, че трябва да спрете да правите планк. Пускате колкото издържи. Да, най-добре е да се правят до отказ.
Друг планк е страничния. Заставате пак на лакътя. Много е важно лакътя да е точно по вертикалата под раменната става. Така че лакътната и раменната става да са перпендикулярни, нали, на пода. Пак в никакъв случай да не пропада таза. Дигате горе, стягате корема. Вече има много разновидности за напреднали. Нали, може да се дигат краката, ръцете и така нататък. Аз, знаеш, обичам да карам хората да правят и така наречения виси 2 седеш, тъй като това стяга корема им. Кои упражнения други стягат корема? Ето това, което ти показа, краката и ръцете изправени. Краката, повечето хора не могат, така че при тях трябва да се свити краката, ръцете пред гърдите. Все пак предстои лято, хората ще посетят морското крайбрежие. Как да спортуваме на плажа? Казват, че тичането в пясъка така увеличава натоварването, може би. Има ли упражнения, които са подходящи да ги правим на пясък? Всичко е подходящо на плажа. Наистина е така, просто съпротивлението е голямо. Знаете, в пясъка се подхлъзваме и така нататък. Нещата, с които трябва да се внимава, е дълбочината на пясъка, за да не стъпим на криво, особено при хора с проблемни глезени. Значи трябва да е много близо до водата, там където пясъкът е по-твърд. Но пък там има лек наклон. Там има лек наклон и е хубаво да сменяте посоката еднакво, защото ще тичате леко накриво. Може и в дълбокия пясък, просто добре е хубаво да се загрее и да бъдете внимателни в началото, докато привикне мозъка ви да реагира правилно на неравностите в пясъка. Има много упражнения във вода. В морето се събират групи от жени и не само жени, спортуват. Водата как влияе? Може ли да тренираме и да отслабнем всъщност, докато сме на море? Значи ние да не тренираме, ако се храним по-малко, отколкото изгаряме, ще отслабнем. Но да, във водата е прекрасно нещо. Отново позволява да се правят неща с ниско съпротивление. Тоест има дами напълнели или на голяма възраст след операции, които не могат да движат кръка си в определена амплитуда, например, но във водата могат. Така че това е нещо изключително за раздвижване. Полезно е, особено при хора с травми. И добре е да се прави, хубаво е да се разнообразява. Момчетата, които преди малко показахме, споделиха, че лостовете са едно от най-желаните упражнения, може би на открито. С лостове ли се правят специално за мъжете най-хубави тела, ако съответно не си много пълен, ами си поддържан младеж? Аз не съм точният човек. Според мен хубави тела имат спортистите. Загледайте се в Олимпиадата по 10-бойци, те са професионалисти, нормално. Не, но при хората визията се извратила, ако мога така да кажа. Вече погледнете бодибилдерите, актьорите и така нататък и вижте спортистите. Важно е хората да разберат, че големината на мускулатурата не винаги означава определено двигателно качество. Нали? Хубаво е хората да тренират повече за двигателните си качества, да бъдат издръжливи, да бъдат здрави, да бъдат силни, да бъдат отскокливи, бързи и така нататък. Да се чувстват добре, така ще са в добро здраве и са един добър индивид, нали? Реално атлетичен. Вече всеки според структурата си, понеже има няколко вида структури, и расата си, гена и така нататък, изглежда по различен начин. От друга страна, всички хора пък се опитват да изглеждат еднакво, има си там една визия и си я следват, но получава се нещо като ламбургинита с двигатели на трабант. Гледаш едни огромни хора, но всъщност са слаби, не могат да се движат и така нататък. Така че на младите препоръчвам лостовете наистина, харесвам ги, изгражда се хубаво тяло, само че като техните колеги във фитнеса да не забравят да тренират и крака. Да не тренират само за бицепси, ами и краката са важни. Да. А тичането как влияе? Отслабват ли? Много хора тичат, за да отслабват. Аз даже съм виждала един човек в парка, който тича от години, който е много пълен, но е много упорит. Той тича от години. За съжаление, обаче, от 2-3 години го виждам, той си стои на едни и същи килограми. Възможно, абсолютно. Вероятно, човек може да има здравословен проблем, може въпреки тичането енергоразхода да е равен на енергоприема, пак да е изял храна, колкото е изразходил, така че... Да хапва и да тича. Да, просто самото двигателно качество като издръжливост го е развил и може да си тича. Добре е да се тича, тичането е здраве, хората сме родени да тичаме. Да, но някой казва, че увреждат колената, че уврежда колената. Да. Сега ще обясня. Значи, хората сме родени да тичаме. Това е истината всъщност.
Дори не знам дали знаеш, сме най-издръжливите животни на планетата. Преди и около новата ера, не знам, сме ловували, когато сме гонили плячката си до изтощение. Ние не сме най-бързите, не сме най-силните и така нататък. Така че това е нашата сила. С времето обаче не успяваме да еволюираме спрямо това как променяме живота си. И тъй като вече носим определени обувки, не тичаме достатъчно, не се движим достатъчно, твърде дълго време сме седнали, а това изобщо е неестествена позиция за нашето тяло, получаваме тези проблеми с съставите. Дали заради слаба мускулатура, скъсена мускулатура и така нататък. Наистина, при тежък човек е много важно да не тича в началото, а само да ходи, да плува и така нататък, тъй като самата компресия от тичането полага голямо натоварване върху ставите. Така че е важно човек просто да се движи и постепенно все повече и повече да тича. Но само с тичане наистина не става при повечето хора. Добре е тялото да не му се позволява да се адаптира трайно. Примерно, казвам, един ден трябва да се тича с голям обем от работа, да речем 40 минути, при вече подготвен, сравнително лек човек. Добре е да се тича на меко, в парка, в гората, нали, да не е на асфалт или на пътека в фитнеса. Може на стадион, да речем. Да, на стадион, на тревичка. Следващия ден може да се прави кръгова тренировка, нещо подобно на кросфит според възможностите, високоинтензивна тренировка или високоинтензивна интервална. След това може да се прави пък кратка интензивна тренировка, пак с бягане, 20 минути, но с високо темпо. Може да се кара колело, за да няма еднотипно натоварване върху ставите. Тоест да не претоварваш никоя става от тялото си по идентичен начин за продължителен период. Така няма да се увредят ставите. И за финал, колко често трябва да посещаваме фитнеса, защото много се амбицираме, ходим една седмица, после се отказваме, после пак тръгваме. Кога е ефективно посещението? Колко пъти в седмицата? Разбирам. И по колко време съответно? Ефективно е, пак ефективно може да се каже, оптималното за всеки човек. При теб, ако всеки ден се движиш, натоварваш се, нали, имаш различни ангажименти в бита си, ти си човек, който се уморява, хаби енергия и така нататък, ти е нужно само да поддържаш мускулатурата си, за да може да забавяш тези дегенеративни процеси, за които казах и при възрастните хора, за да поддържаш силата си. Ти движението, като го имаш, не е нужно, щом не искаш да ставаш спортист. При много хора обаче са обездвижени и те трябва да разберат, че всъщност всеки ден човек трябва да се движи. Затова е роден, за съжаление, още телата ни не са еволюирали до това ниво да седим по цял ден. Така че дори да не могат всеки ден, ефект наистина има, когато за продължителен период от време се тренира 3-4 пъти в седмицата. Защото много хора тренират 2 пъти. Това са 2 часа и половина, 3 в седмицата. И другите 5 цели дни тези 2 не се движат. Няма почти никакъв ефект. Трябва да се спортува и както и колегите казаха, спортът е здраве. Да. Аз ти благодаря, че даде своите професионални полезни съвети и се надявам повече хора да са ни чули, да спортуват сега през лятото, дали в парка, дали на морето. Винаги е добре да се практикува. Благодаря ти много и остани с нас, за да видиш едно много интересно видео, което сме подготвили.